Не се закачай с моите чули, спазвай дистанция. Ко са паднали от тях си мъртъв, това е гаранция. Българче сме смели, а не джендерите от Франция. При нас се бачка, няма почивка, няма ваканция. Рапърс това са поверия, изчезваш като бактерия. За кръва си имаш нищо, а ние сме цяла империя. Използвате като играчка, а моята играчка е пачка. Върти ми ги както си искаме, в нашата месомелачка. Семейството ми е всичко, зашеметявам кът ключко. Вижте го това чичко, чичко паричко. Доверието ми загуби, виждате каква си лейка. Различавам кой е реал, аз видях, че си фейка. Боже, дай ми хъс, пари да правим. Боже, дай ми сили всичко да се справим. Боже, закриля и близките ми да са здрави, а хейтера да се пази, че ще го оправим.